снимаш 5 минути, нищо няма направим. Някой, който дава скинове. Галю на ГМ1. Моля, аз съм бахти шефа, бе! Гледайте ме, бе! Гледайте, бе! Отчет съм шефа, бе! Да, най-голям шеф в света. Ми да, по-голям шеф съм от тебе! О! Бум! Бич! Get up, my bitch! О, човек! Сетих се едно мега якото име в моя сървър, човек! Сетих се едно бруталното име в моя сървър! Какво? Ето. Ще пусна музиката за малко. Гало, нали знаеш и тази чертичка долу, аз ще си я направя и като на бунся, брат. Знаеш колко як ще стане? Аз искам името ми да е като на бунся. Като на дабунся, зато аз си... Между другото, кой е бил тим с Виван? Аз. Ники, ти изобщо знаеш ли кой е Виван? Не. Модератора в сървъра. Знам, ама той е най-трудният модератор, с който може да станеш тим течи. Той ме беше инвайтнал в тима, обаче аз напуснах заради да влеза в SPS. Ези пизи. SPS се казва, бе. Изи пизи. Има вече такъв тим, аз не съм в него. Представи си. И аз бях. Не Easy Speed, бе, Easy Peasy каза той. Той не знае как се напише, той ще го напише на български, защото не знае как на английски. Не, кой сервер е пуснат, кой иска кой сервер малко. Какво пилиш? Арил на Галю, защото от твоя Виктория не мога вяза. Аз кога да правя, ти не ми трябваш. Не банната, аз го баннаха, ама. Той не ще да влезете и чив. Човек, искам да ми казва нова сесия. Ами, сервера е 1.8, бе, купак. Ами кажи би, бе. Че каква версия играеш, бе? Какво? Че на коя версия играеш? 1.8.8. Мале, бах ти простия човек! Ти си прост. А не, ти си прост! Викам ти на 1.8.8, ти играеш на 1.8.8, кажи ми версията. Бах ти простия човек, влиза с 1.8.8, невалидна му била версията и да му каже версията. Вау! Ти невалидна версията, просто ти не мога прочетеш какво пише там. Бах ти шибани, ти Майнкрафтови човек, все ме забиват. Не съм. Как се забиват? Ти се посеме вот. Що? А? Нищо. Дори не свана е смисъл, тъй че няма смисъл. Пък и ти си много малък за простоти. Твърде си малък за да говориш глупости. Не съм. За мене си. Ама за тебе, ама не си за всички. Да, човек, не за всички не си малък за 500 годишен. Да. Значи не си малък и за Стоянов, нали? Да. Същата логика. Вие кой сърфър си? Човек, Стоянов, ако му пратиш покана, за да искаш да си купиш ранки или нещо друго, няма да ти приеме посмъртно. Знам. What the fuck? Да, бе, винаги ти ми излиза. EnderGod PvP. Влизам в моя сервер. EnderGod PvP. Логин. Виктор е пред IP.
гледаш ли си скайпа? Ти как си го пратил на мене и Влезе веднага в сървъра, го кръстих мембърчи. И той човек, докато напише, аз го казах да напише нещо в чата да види. Човек, ти не трябва... I'm moved out of the